Какво е телесна рекомпозиция и как да я постигна? Ако гледате това видео, вероятно или първо попадате на този термин и искате да разберете повече, понеже всички говорят за това, или знаете какво е, но не знаете как да я постигнете и търсите отговор в тази посока. За да разберем отговора на този въпрос, трябва първо да обърнем внимание на това какво всъщност е телесната композиция. Самата думичка в голяма степен подсказва значението си. Телесната композиция е това, от което е изградено нашето тяло. Това могат да са най-различни химични вещества и тъкани, които обаче могат да се групират по определени критерии. В научната литература и особено спортната такава, основните вещества и тъкани, от които е изградено нашето тяло, се делят на нашата мускулна маса, телесните ни мазнини, включително подкожните и тези между и около нашите органи, количеството вода и костната ни маса. Количествата на тези тъкани и вещества може да варира значително както между различните хора, така и при всеки един човек във времето. В спортните среди обаче внимание се обръща най-вече на две от тях – количеството мускули и телесните ни мазнини. Когато става дума за телесна рекомпозиция, се визира промяната в съотношението на мускулите и мазнините. И в зависимост в каква посока е тази промяна, рекомпозицията често се дели на положителна и отрицателна. Повечето хора, да не кажа направо всички, искат да постигнат положителна рекомпозиция. При нея покачваме мускулна маса, но телесните ни мазнини или не се променят, или в идеалния случай намаляват. Затова и положителната рекомпозиция е толкова търсен ефект. Едва ли има човек, който да откаже повече мускули за сметка на по-малко мазнини. Много хора се опитват да изкарат положителната рекомпозиция като някаква магическа комбинация от специални тренировки, специален тип хранене, специални хранителни добавки и какво ли още не, но на практика нещата са съвсем простички. Положителната рекомпозиция може да се случи както когато сме в калориен излишък, така и когато сме в калориен дефицит или неутрален калориен баланс. Ако тези термини не ви говорят нищо, изгледайте това наше видео. Когато сме в калориен излишък, най-важното е този излишък да не е много голям. Излишък от порядъка на 5% е достатъчен в повечето случаи. Ако сте по-начинаещи и тренирате отскоро, вероятно може да си позволите и 10% излишък. Уверете се също, че си набавяте и достатъчно протеин от храната, което за повечето хора е около 1,6 до 2 грама за всеки ваш телесен килограм. Ако и тренировките ви са добре структурирани, тези неща ще са достатъчни, за да дадете предимство на покачването на мускулна маса пред мазнините, но все пак не забравяйте, че в калориен излишък е почти невъзможно да не покачите поне мъничко телесни мазнини. В неутрален калориен баланс, достатъчно протеин и добре структурирани тренировки има вероятност както да покачвате мускули и мазнините ви да не се променят особено, така и мазнините да намаляват. Индивидуално и трудно може да се предвиди. В калориен дефицит обаче има някои особености. Дефицитът не е оптимална среда за покачване на мускулна маса. Може да покачвате мускули в дефицит, но за това оказват влияние и някои други фактори и е възможно най-вече, ако сте със сравнително начинаещ тренировъчен стаж. Повече за това може да научите в друго наше видео. Затова и в калориен дефицит основната цел е да намаляваме телесните си мазнини, но по отношение на мускулната маса целта е да предотвратим доколкото е възможно загубата. Това също може да се смята за положителна рекомпозиция, макар в тази ситуация този термин да се употребява по-рядко. Постигането на това зависи от много фактори, но накратко, на първо място консумирайте достатъчно протеин, около 2 грама на телесен килограм. На второ място се уверете, че спите поне 6-7 часа на нощ като минимум и гледайте този сън да е с високо качество. За съня също имаме видео, което ще ви е от голяма полза. Поддържайте разумен калориен дефицит от порядъка на 10-15% и не на последно място по важност не прекалявайте с тренировките. Повече не винаги е равно на по-добре, често дори е обратното. Разбира се, изниква и въпросът как да разбера дали постигам положителна рекомпозиция. За тази цел трябва да можете надеждно да измервате промяната в телесните си мазнини и мускулната маса, а това, за съжаление, не е толкова лесна задача, колкото ни се иска. Има най-различни методи за измерване и един от най-надежните е измерването с DEXA скенер. Ако искате да научите повече за него, в описанието под видеото ще добавим подробна статия по темата. Ако ви е любопитно да научите повече и за останалите методи за измерване на телесните мазнини, поделете в коментарите под видеото и ще подготвим видео и на тази тема. Междувременно не пропускайте да харесате това видео, ако ви е било от полза, и се абонирайте за канала ни, за да не пропуснете и следващите ни видеа. Друго важно нещо, което да помните, е, че маса не се прави само на маса, както често се отговаря на въпроса как да кача мускулна маса. Нещо важно се пропуска в този отговор и за да разберете какво, препоръчвам да изгледате това наше видео. Не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим на нашите партньори за възможността да заснемем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama.
скоро!